И здравейте хора, аз съм Файтератор БГ и днес играя Майнкрафт. Както виждате, играя самичък и не знам дали сте виждали този свят. Аз исках да снимам на него, но имах малко проблеми просто и нямах време много. И просто... не знам, значи, ето я къщата тук. Тук е едно селце. Това селце го ползвам. Не знам, чудя се дали да направя така, че някакси, въпреки че звучи малко тъпо, да свържа под земята, това го обмислям доста време, да свържа с моят... Ама не знам, колебая се. Ще видим, може да го направя на видео, ама ще видим. И сега ще ви покажа къщата отвътре. Сега ето тук ми е портала. Тук ми е задния вход. Мисля да правя отзад градинка. Дали може... сега напърво искам да ви покажа. Това е, тук е мината ми, тук неща, тук музикална кутия. Това често има разни глупости. Аре бе. Тук ми е чест рума. Ето ги. Тук имам за боклуци, за дървени материали, за храна, руди. Чакай, дървени материали. Защо имам два честа за дървени материали? Аз един ако бях направил заедно... Може да чак сега забелязвам. Тук имам за камък и неща от мината. Ако не знаете какво е, това е за такива глупости. Това... И такива неща. Си оставя тук малко отвари и тук резервни бронни оръжия. Тук при отварите нямам нищо. Тук при резервните брони имам един диамантен меч и малко брони. И това е. При оръжите, между другото, имам доста неща. Тук имам... не знам. Значи, тук ще оставя те трите. Вижте колко много ротен флеш има. Значи тук се чуя дали да оставя малко. Ще оставя малко. Хора, какво стана, че не разбрах? Снимам май? Не знам. Понякога така ми лагва. Така, и сега. Тук обаче доста дърво, трябва да правя оградки. Естествено, обаче, чакайте, преди всичко... как се качи? Ужас. Добре, това тук ще го оставя тук, защото не ми трябва. И да, имам силк теч лопата. Затова става така. Не, това всъщност това не трябваше да го чупя. Така. Стига, бе. Знаете сега, това тук не мисля, че имаше много смисъл да го правя. Но искам да е 6 на... Не, също 7 искам да е тук. 2... Не... 2... 3... 3... Така... 4... Така, тук е 4 сега. 5, 6, 7. Не, няма да е 8 всъщност. Що сложих 8? Значи. Така. Тук и тук. Това ще ми е пътечката сега. То тя малко накриво стана от вратата. Но и тук на вратата ще направя. Добре, това не трябваше да става. Така.
И ето това ще е горе-долу. И това останалото ще го изчистя до ето тук, може би. Да. Това ще е. Абе, също защо го чупя, бе? Не ми става. Значи, проблема е това тук. Това, не знам, това ми е мината. Изчакайте. Значи, тук също ще трябва да ги измеря. Тук почва 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значи до ето тук. Тук се направя градинка, неща. Може и да си направя. Ще видим. Значи, тук 7 и 7. Ето тук е. Стига, бе. Аз се запълних инвентара с глупости. Лопата ще ми се щупи. Чакай, що ме 7, значи още едно ще трябва. И готово. Така. Това вече, тук ще се го използвам за градинка. Така, само искам първо. Аз май бях оставил, не знам, ще проверя сега. Да, бях оставил 4. И значи с тези 4 сега. Също, кой иска да направя с тях, че? Значи. Да, си поправя лопатата. И да, хора, имаме Envil. Говоря в много сървъра, не е само мой. Играем доста хора в него. Значи, така, лопата и така, и 4. Тази лопата е много хубава и не искам да я изхабявам. Пък и вижте, фиша си 2 изтилките, че но едва ли ще ми се пали някаква друга такава лопата. То пак става вечер. Значи сега първо да се наспа, второ да направя оградки. Това с бутончето понякога е много дразнещо. Значи така. Оградки. Сега ще им трябва много дърво. Дървени дъски, т.е. Така. И сега почваме да правим. Добре. Айде, правим всичкото. И сме готови. Така, имам 4... Сериозно, 40 съм. Така, също ще ви стигнат. Айде. Да се наспя. И това мисля да за клипа, само да направя градинката. И това ще е за клипа. Бе! Хора, съжалявам, но е много дразнещо. Евала. Значи сега ще бъде тук, така, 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 така и така. Така, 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 така. Всъщност тук малко не го прецених, ама и така става. Така. Сега ще си направя и тук. Но първо искам да този ред. Аре, стига, бе! Хора, съжалявам, ама е много изненадващо, като става. Глей,
Това auto jump накрая ще го изключа. Аз съм се го включил заради мината, защото искам по-бързо да се качвам и да се слизам. Добре, това стана малко гръмно, малко ми доста. Значи сега искам... Чакайте, къде ми е братвата? Значи, искам това тук цялото... Не цялото, от тези двете да са такива. Да има врати. Добре. Останалото ми станаха 25 и... Така, сега ще ви трябва... Всъщност... Да, точно 2. И така. В тъп портал накрая ще го изгася. И честно казвам, наистина искам да го изгася, защото... Тъпо така постоянно да ми... Знаете ли какво? Колко бързо се копае с тая кирка. И така вече зомбитата няма да ме бутат. Не знам дали ви обясних, но едно зомби така. И вече ето е новата градинка. Така, това ще е новата градинка и това ще е клипа. Са... Тук. Всъщност да, това няма какво толкова за да показвам. Значи, искам да си поправя първо. Айде. И това беше всичко от мен. Аз бях Литератор БГ. Не забравяйте да се абонирате, да дадете палец нагоре и чао!